седем и идеята да тръгнем да се върнем. Добър план. Oh,
Thank you.
Rocco. Колко памет, да не ти свърши 20 минути? 20. Ами ако искаш го спри по-добре там, както искаш, да има. Thank you.
Останска! Останска! Борисов да се върви! Борисов да се върви! Лизка на рава! Така, как иде! Салков е звезда! Останска! Борисов да се върви! Мисен!
Благодаря на всички, които дойдоха. Ще бъдем тук, докато Министерски съвет не отмени това незаконно решение. Днес... Концесионера е да застроява планината с нови ски писти. Още 2015 година техния проект за 333 км ски писти стана публичен. Няма къде да се крие. Няма къде да се крие Нено Димов зад лъжи. Това е нещо, което иска Цецо Димов. Освен това лъжат е, че не трябваше въздействията на тяхното решение да бъдат оценени. Европейските директиви са много ясни в това отношение. Те излъгаха и комисаря Крецо. Затова ние ще ви предложим едно много ясно и просто действие. Нека засипем Комитета по петиции на Европейския парламент и Европейския омбудсман с нашите сигнали. Тези дни ще започнем акция за масово изпращане на сигнали за Пирин до Европа. Нека цяла Европа научи за мафията в България. Не, това е нещото, което ние като граждани, европейски граждани, можем да направим, за да покажем, че госпожа Крецо не може да кляка на нашата мафия и не може да бъде част от нашата мафия. Мафията вън! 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 Искам да ви кажа нещо, което въобще не е тайна. Банско е балон. Днеска ще се стои втора кабинка. След това още 20 000 легла. После трета кабинка, още 50 000 легла. Четвърта кабинка, после магистрала, летище,
докато накрая Банско стане точно толкова посещавано от туристи, колкото е Люлин. Обогатяване на една олигархична шайка за сметка на интерес.